Здравейте! Казвам се Снежанка Лунгова и съм психолог в ресурсен център Плевен. Ресурсните центрове подпомагат деца, които имат специални образователни потребности. Това, което е изписано тук на първия слайд, са по сега действащата законова уредба, всички типове увреди, които ресурсните центрове могат да подпомагат за развитието на децата. Голяма част от децата, които са с увреждания, са с умствена изостаналост някаква степен. В интерес на истината, малка част, поне в ресурсния център в Плевен, са деца, които са настанени на приемна грижа. И всъщност това не е някаква голяма група, даже обратното. Понеже вчера стана въпрос за това, че у вас има усещането, че ресурсните центрове и центровете за обществена подкрепа си пълнат бройките с деца, които са на приемна грижа. Искам да ви уверя, че това не е така, защото децата, които имат нужда от ресурсен учител, от специален педагог, те минават през много сериозна оценка, преди да им бъде назначен такъв. И за да съм в крак с вашето събиране, се опитах да направя паралел между различните типове родителски интервенции при деца с нарушения в развитието. Какво преживяват децата, родителите на децата, които са в биологичното семейство, и какво преживяват, как се случват нещата при приемните семейства. В момента, в който едно семейство разбере, че детето му има някаква увреда, първият етап е шок или отрицание. След това биологичните семейства преминават през чувство на вина, защото се смята, че голяма част от увредите, които имат децата, те са наследствени или са от... Така или иначе има някакво чувство на вина. След това биологичните семейства имат примирение. През това примирение вече започват и те като приемните семейства да се лутат през множество специалисти, да обикалят много хора, да не вярват, да искат второ, трето, пето мнение, докато си намерят своят специалист. При приемните семейства какво се случва? Първо, късно се разбира и се търси помощ. Късно имам предвид за самото дете, а не за това, че самото приемно семейство е неглижирало някакъв проблем. Имам предвид, че подкъсно това, че сензитивният период на развитие на детето е всъщност до неговата 8 годишнина. А при вас децата идват на 5-6 години, разбира се, има и бебета, но така или иначе има едно такова късно разбиране. Има едно чувство на несправяне и на неудовлетвореност, което съответства на чувството на вина при биологичния родител. Защото, както и вчера каза една от дамите, на вас се гледа като на професионалисти. И може би и аз, и други мои колеги от ресурсни центрове или от лекарския кабинет, не ви се спестява нищо. И не ви се говори с заобикалки така, както може да се спести и да се заобиколи някакъв проблем на биологичния родител. Вие нямате право да чакате, нямате право да търсите повече и повече мнения. Вие сте ограничени от това, че имате възможност да работите с отдел за крила на детето и с центровете за обществена подкрепа. И общо взето не можете да излизате много от тази рамка. Лутането е за всички и за двете страни.
Самото взаимодействие между родителя и терапевта, пак казвам, това е не само за приемния родител, а въобще за родителите. Ако родителя няма необходимост да търси подкрепа, ако родителя няма разбиране за проблема, то се случва много по-трудно преодоляването на нарушението в развитието. Модела на специалиста, общо взето, всички минават през всичките тези етапи. Първият етап, това е модела на специалиста. Отива родителя заедно с детето, прави се първичната диагностика и се получават първите насоки от специалиста за това как трябва да се работи с детето. Не винаги тази първа среща, каквото сте получили като информация и като насоки за работи, не винаги то е работещо. Защото за всяко дете си има различни специфики. Затова вторият, вече последващите срещи с специалиста, това е модела на трансплантиране. Или родителите учат специални умения, за да подпомогнат децата си в тяхното развитие. Под тези специални умения се има предвид, ако детето е с нарушен слух, се ходи да се правят допълнително обучение на родителя за жестомимика и така нататък. Както и ако е с увредено зрение, тифлопедагог учи един вид родителя как да направи трасе в семейството и как детето да се ориентира по-добре в битовата и в социалната среда. Модела на партньорството е когато родителят изпълнява ролята на ко-терапевт. Или терапевта и родителя заедно работят за това как да се подпомага детето в неговото развитие. Обикновено родителите получават насоки за работа, получават ценни идеи какво да гледат, как да наблюдават и какво да им прави впечатление в развитието на детето от една страна. И от друга страна, ко-терапевта е понякога се налага родителя и терапевта заедно да изиграят това, което се очаква детето да направи. За да може детето да види и да копира поведението на партньора, на терапевта. Така или иначе, всяко семейство на дете с увреждане има нужда от емоционална подкрепа, от информация, от практическа помощ. Ранната идентификация на деца с нарушения в развитието започват да се наблюдават още в детската градина. На първо място това е трудната адаптация при постъпване в детската градина. Децата, които са по-чувствителни, знаете, че плачат малко по-дълго време. Когато става въпрос за едно плачене в рамките на месец-два, нали го намираме за нормално. Но когато едно дете продължава да плаче повече от два месеца, това означава, че това дете има изключително трудна адаптация към новата социална система, към която то трябва да се причисли. Това е много трудно както за родителя, така и за самото дете, за това да може детето да се раздели с родителя и да се приобщи към децата, към персонала. Понякога и режимните моменти дават отражение на това, че детето трудно се адаптира. Ами какво правиме? Опитваме се да направиме плавен преход към детската градина. Детето остава за по няколко часа, след това до обяд. Понякога се налага родителя да остане с детето в детската градина. Но това е всъщност нещо, което трябва да обсъдите заедно с персонала в детската градина. Защото вие колкото и да искате да останете в групата, то трябва да има разбиране от отсрещната страна. И това е въпрос на договорки. Другото, което е като идентификация, е абнормното развитие на речта. Или дете, което
има много нисък като брой думи, които използва, като умения за комуникация с другите деца, като умения да разбира насрещната реч. Изключвам децата, нали, което е в вашия конкретен случай, децата, които са билингви. Защото децата, които не разбират българска реч, са различни от тези, които имат абнормно развитие на речта. Закъсняващото формиране и развитието на уменията за самообслужване и хигиенни навици. Общо взето, когато записваме децата си в детска градина на 3 години, ни се казва, че детето не трябва да ползва памперс. Така че третата годишнина е един добър вариант, нали, до който детето трябва да е усвоило умението да контролира своята хигиена. А също и за самообслужване, за хранене и за пиене от чашка. Преобладаващото манипулативна игра с затруднение при игровото взаимодействие с връстници или игра е подражателно. Децата, които в голямата си част боравят непълноценно с предмета, с играчката. Децата, които имат стереотипни игри и не могат, не се наблюдава фантазия, не се наблюдава развитие в тяхната игра. За тези деца, които не могат да общуват с друго дете, за да играят заедно с тях. Аз после ще говоря, нали, изобщо за играта. Така или иначе, децата започват да играят подражателно на другите деца. И за това за нас, психолозите от ресурсните центрове, е важно как децата играят заедно с другите деца, защото това е един критерий, който ние ползваме за това какво се случва като комуникация, като възможности за комуникация на това дете заедно с другите. Спазва ли правила и норми на играта? Вече говорим за по-големите, не за съвсем първа-втора група. Дали разбира така наречената дидактична игра или играта, която има правила, които трябва да се спазват. Как ги спазва това дете? Дали защото ги разбира и умее да ги приложи в играта си, или защото подражателно успява да подражава на останалите деца и просто да не ги разбира, но да ги спазва покрай другите деца. Така имаме деца, които виждат, че всички останали се строяват пред вратата за миене на ръце преди хранене. И детето с нарушение в развитието също отива там, защото това е неговия режимен момент, който то вижда и разбира, че трябва да ходи там заедно с другите, но то не спазва своя режим, защото не го е запомнил и няма разбиране за дневен режим. Хиперактивно или самоизолиращо се поведение в групата. Това е пак различно поведение и по време на игра, и по време на така наречените учебни занятия или по-скоро регламентирани ситуации в детската градина. При вас като приемни родители, най-вероятно, като говорим за деца с умствена изостаналост, няма да настаняват по-тежки случаи или поне изключение, но деца, които имат лека умствена изостаналост, могат да бъдат настанявани при вас. Това са деца, които в по-голямата си част, в тяхното развитие, те се доближават до децата с норма. В тяхното развитие на социални умения, на компетенции от гледна точка на самообслужване, на умения да могат да се грижат за себе си. Те устояват речта с закъснение, но така или иначе речта е богата до степен да могат да говорят на едно битово ниво.
основните затруднения на децата с умствена изостаност се наблюдават в училище и те имат повече проблеми с усвояването. Етиологията на умствената изостаналост е много разширена. Тя е комбиниране от генетични, органични, биохимични, социални и други фактори. Така ли е, че това, с което вие се сблъсквате като приемни родители, е институционалната умствена изостаналост и умствената изостаналост вследствие на неглижиране. Искам да подчертая, че тази умствена изостаналост е много различна от тази, която е клиничната. Защото това, което се наблюдава, когато се вземе дете, което има институционално изостаналост или следствие на неглижиране, това са неща, които могат да бъдат компенсирани, разбира се, с много грижа. И с умения от вас като семейство, с това, че вие им давате възможност да имат личен опит. Те имат вече достъп до по-разширена информация. Защото излизайки от затворения четирите стени на детския дом, те просто виждат вече нещата на живо. Могат да ги пипнат, могат да ги усетят, могат да ги помиришат. И опита, който добиват, е много по-ценен, защото той е на базата на сетивността. И пак казвам, че докато децата са в този сензорен период, те имат много бързо умения да компенсират. Какво можете вие да помагате като развитие на познавателните процеси? Ще се спра малко повече на развитието на представите, защото те са основата на всичко останало. От децата в детската градина, сутринта имах един такъв разговор, се очаква те да могат да се ориентират в тези книжки. Да, обаче, ако детето няма личен опит, какво правим? То не се ориентира. И тогава, на първо място, ако детето трябва да види в книжката една ябълка, но то никога не е виждало ябълка, не е пипало, не е смисъл яла, обаче е яло обелена и на пюре, или пък е пило сок от ябълка. Но не е виждало, не е търкаляло ябълка, не е виждало срязано на две ябълка, не се е удрало с ябълка и не е играло с ябълка. Да, всичко това детето няма как да знае, но минавайки през всичките тези сетива на ябълката, то накрая ще... Значи първо трябва да усети с всичките сензори, след това трябва да я разпознае като играчка, след това да я разпознае като на картинка. И ако за децата в норма тези периоди минават без ние да ги усетиме, то за децата, които са с нарушения в развитието, това става много бавно, с много повторения. Аз работя вече 9-та учебна година в ресурсен център Плевен. И много често се случва така, че идват родители и казват: моето дете не че не знае. То е мързеливо. Или то е инат. Или то само на тебе не иска да ти каже, иначе вкъщи всичко си знае. Всъщност, трябва да ви кажа, че децата, които имат нарушения в развитието, изобщо не са мързеливи. И най-малко пък са инати. Даже напротив, децата, които имат нарушения в развитието, те са много по-работливи от останалите деца, защото ако нещо мине покрай нас, нали, като звук, като информация, като визия, ние го запечатваме. Докато детето, което има нарушения в развитието, то трябва да положи много усилия, да го чуе много пъти, да го види много пъти, за да го разбере и да го запомни. По същия начин се формират представите за пространство, за време, за количество и за качество. Защо казвам, че са важни представите? Защото ако детето не може да позиционира само себе си в средата,
няма как после ние да искаме от него той да прави звуков анализ на дума. Значи детето не може да се подреди в редичката в детската градина. Кой ще бъде първи, кой ще бъде последен, той между кои две деца е. Не може да се оправи с това. А ние после искаме от него той да може да определи първия звук, който чува в думата. За внимание, децата, които имат нарушения в развитието, общо взето имат изразен дефицит на внимание или пък имат неустойчиво внимание, което се характеризира с много бързо отвличане от незначителен външен стимул или от или пресрещната трудност. И също това трудности имат при възстановяване на вниманието. Паметта и мисленето могат да се тренират. Тренират се и с много работа и много внимание от ваша страна могат да бъдат подпомагани децата. За моторика, значи тук може би ще се качат тези така. Това е също както ви давах примера с ябълката. Няма как да искаме от детето да кара велосипед без помощни колела, ако преди това детето не се е научило да ходи и да бяга. Между другото, много скоро срещнах една информация, която казва, че деца, които не могат самостоятелно да изкачват и да слизат стълби без опора, още им е рано да се сваля памперс. Имало такава зависимост. Така че имайте го предвид, когато тръгнете амбициозно да сваляте памперс. Фитната моторика също се общо взето по този алгоритъм се постига. Сутринта пак ми казаха, че на 2 години дете не можело да реже с ножица и това било проблем. Да знаете, не е проблем. На 2 години не бива да реже с ножица, но бива да чертае крива затворена линия. Самообслужването и социалните умения са пак в един ред, който може да се проследи. Не избързвайте да правите нещо, за което детето не е готово. И в същото време имайте свои хрумки, с които да подпомагате детето, но без вие да изземвате неговата самостоятелност. Защото помагайки на децата, ние не им помагаме да се учат и да напредват. Даже напротив, трябва сами да могат да правят много неща. Емоционално-поведенческото развитие започва с прояви на интерес и любопитство от бебетата и минава през много от всички, целият този диапазон на емоционално-поведенческо развитие, за да стигне до реалната самооценка. Така или иначе, вашите деца имат много сериозни емоционални проблеми, с които допълнително да се справяте и там имате подкрепата на колегите от Центровете за обществена подкрепа. Извинявам се, обаче минах максимално бързо.